Знаем, че тя няма право това да прави. Избора на, свободния избор... Не точно това искаме. Тя повече да се намесва, повече, както в случая с Мирослав Ризински, в случая с Паска Митрова, в случая с... Да не говорим за случая с либийските сестри. Българските сестри в Либия. Точно за това искам да поясня границата между дипломатическа и консулска защита и правна защита. И правна защита. В дипломатическа и консулската защита основните прерогативи изцяло са на държавата. Докато в правната защита, там където се намесва фигурата на защитника, адвокат, там действа принципа на свободен избор на адвокат. Този адвокат носи отговорността да определи тактиката и стратегията на защитата в дадено дело. Той носи отговорността и за резултатите от това дело. Поради това не може да се допусне, нали, намеса от страна на държавни институции и органи в работата на адвокатската защита. Поради това и адвоката е пълноправния изпълнител на волята и на правата и на интересите на защитаваното лице. Българската държава има своя определена роля в такива процеси и това е да подпомага адвокатската защита. Изпреварихте ми въпроса. Да, ще да ви питам, къде е всъщност допирната точка? Как България може, българската държава, хем да помогне, хем да не се намесва? Значи, първият удар, нека така да започне, първият удар след ареста на български гражданин в чужбина или след повдигане на някакво обвинение е да се осигури дипломатическа и консулска защита. Между другото, само да подхвърля апропо в кавички, че ако българската държава не осигурява адекватна защита, от няколко месеца, от може би година, българските граждани имат възможност да се обръщат за дипломатическа и консулска защита и към представителства, дипломатически консулски представителства на друга европейска държава или на Европейската комисия. Което е едно много сериозно предизвикателство към българската дипломация. Дипломация, да. И аз им пожелавам на тези български дипломати, които сега се занимават с това, и бивши мои колеги, да спечелят съревнованието с това предизвикателство. Да не се стигне до това да се измества фокуса към друга дипломатическа служба. Време още мъничко на тези случаи, в които има политически привкус историята, но преди това само един въпрос. Така, от богатата ви практика, колко често българите използват това свое право веднага да се обадят в консулство, в посолство, и когато това право е използвано срещат ли те необходимата отзивчивост и всъщност реално изпълнение на задълженията? Нали казахме, че това са задължения? Да. Първо трябва да се започне от това, че български граждани трябва да познава своето право. След това трябва да го отстоява, защото едно право е мъртво, когато то не бъде защитено и отстоявано. Независимо от пречките, които се издигат на местно ниво, независимо от пречките, които се издигат в конкретния случай, независимо от всички препятствия по този път, българите трябва да отстояват в тази ситуация това свое право. Между другото, трябва да кажа за вашите зрители, че българските дипломатически и консулски представителства са задължени да осигуряват консулска дипломатическа защита, независимо от повода, по който българското лице е арестувано и лишено от свобода. Тоест, независимо от това дали те справедливо или несправедливо са обвинени, повдигнато обвинение срещу тях, независимо от това дали те са извършители на някакво престъпление, винаги българският гражданин в чужбина се ползва с такава консулска и дипломатическа защита. Аз мисля, че това е много важно да го чуят нашите зрители. Оттам нататък, нали, е въпрос вече на състезание на тези, на защита в съдебна зала, дали българският гражданин ще бъде обвинен и осъден или ще бъде оправдан
нали, по-конкретно повдигнато обвинение. Тоест, защитавайте правата си, отстоявайте правата си, търсете дипломатическа и консулска защита, но не забравяйте, че в съдебна зала вашите права могат да бъдат защитени единствено и само от компетентни адвокати, от компетентни защитници. И в тази връзка бих искал да дам един съвет от дългогодишната си практика. Най-добрият способ, най-добрият начин за отстояване на правата на български граждани в съдебна зала, нали, е една защита, изградена на основата на сътрудничеството между адвокат и изпращаща държава, т.е. корелация, съответствие между адвокатската защита и държавната закрила по линия на дипломатическата и консулската защита. Това е едно. А второ, по отношение на адвокатската защита, много важно е да се събере компетентността на български и на чуждестранен юрист. Тъй като нито българският юрист познава местното законодателство в достатъчна степен, нито чуждестранния юрист и адвокат познава интересите на защитаваното лице. И от степента на спойка, на взаимодействие между тези три страни в едно и също общо усилие защита правата на българските граждани в чужбина, зависи и резултата от самото усилие. От самото усилие. Обаче имаме ето случаите, за които споменах, Спаска Митрова, Мирослав Ризински. Това са тъй наречени нови български граждани. Значи, това са хора, които са го придобили българското си гражданство въз основа на българския происход. Те не са живяли в България. Те изпадат в беда. И като български граждани, те имат право да потърсят не само закрила, но и защита от български адвокат. Но те не познават български адвокат. До каква степен отново държавата може да бъде полезна, след като те са потърсили тази закрила? Тук държавата на факултативна, доброволна основа би могла да бъде полезна. За съжаление, в България не съществува някакво институционално звено, което компетентно и професионално да предлага правна защита на български граждани в чужбина. Защото изискванията към такива адвокати са много високи. Те трябва да съчетават от една страна адвокатска компетентност и от друга страна добро познаване на международните отношения и специално на политиката между тези, на взаимоотношенията и политиката между тези съответни страни. Такова звено на времето е съществувало в рамките на адвокатските колеги. Това е звеното за обслужване на българи в чужбина. За съжаление, това звено вече не съществува, дълги години не съществува и сега е... Но то как е било създадено на... В рамките на адвокатските колеги, нали, е съществувало такова специализирано звено. Очевидно тогава държавата е счела за необходимо, нали, да поддържа такова специализирано звено, изхождайки от, да речем, такива обикновени съображения, като интересите на българските граждани в чужбина, от това, че достатъчно голям брой български граждани се намират в чужбина и имат нужда от такава. А сега, след като на практика половината от населението на страната ни е... А сега български граждани в чужбина нямат... Не населението на страната, нямат въобще тази... българи в чужбина. Да, за съжаление, в момента няма такова институционално звено, което би могло да поеме защитата на... или да предложи компетентно и професионално защита на български граждани в чужбина, и е въпрос на личен избор към кого нашите граждани могат да се обърнат. И за това се стига до, като в случая с Спаска Митрова, да припомним на зрителите, Спаска Митрова бе осъдена на 3 месеца затвор по бракоразводно дело в началото, след което си излежа присъдата на практика няколко дни оставаха, 20 на дни мисля, че оставаха и бе освободена предсрочно няколко дни за добро